Да, Здравейте на всички. да, това е Линка. Лина. Тя е една от първите, които започна да води игра Лила в България и аз съм играла с нея, мисля, че 2020 беше. Или 2020, да. 2020, да, 2020 съм играла и за мен беше много интересен опит. Наистина не знам дали тук в този един час ще можем да предадем усещането от една цялостна игра Лила. Лила, малко ги обърках от една цялостна игра, но ще се опитаме поне. Така че важно е и вие да задавате своите въпроси, нали, за да може да ви стане и на вас по-ясно какво точно представлява играта. Давам думата на Лина, тъй като тя е водеща на игра Лила. Аз само съм играла веднъж и наистина бях много впечатлена, тъй като получих така осъзнавания по време на цялата игра. Тя така продължи доста дълго и наистина е нещо, което е много като да речем женски кръг, защото ние бяхме тогава жени предимно и наистина можеш да се отпуснеш и играйки да осъзнаеш много неща, тъй като знаем, че и живота е една игра. Реално е точно това. Добре, давам думата на Лина, няма да губя. Първо искам да ти благодаря, че ме подкрепи с тази идея да започнем да говорим и разказваме за Лила. Аз съм от Русия и ще правя грешки, но имам голямо желание да говоря за Лила на български язик и на английски и на руски народен ми език. Затова ще ми простите, ако нещо не вие не разбирате, питайте, аз отново ще опитам. Аз водя тази игра 2020 година и бях в Бали, точно запознахме се с Вени по време на един йога тур. И те са тръгнали и ни затвориха заради COVID в Бали. И игра Да, ми беше кани. много инфарктно. Ние хванахме пред последния самолет и после ги затвориха. Лина остана там. Ние се Да, прибрахме. и аз останах за да запозная с Лила, както цяло сега гледайки така на целият този опит. И една българка, моята приятелка Диана от Балчик, тя ми попита да я привеждам тази игра, защото аз отказах се и не ми беше интересно толкова неща да практикувам, още някаква игра Лила, какво е това. И аз тръгнах с нея и видях поле, играех точно на това поле. А, и просто ми извика, аз искам да играя Лила. И играех Лила и по време на игра усетих, че искам да водя тази игра и започнах да я водя. И Вени беше една от първите играчи, на които аз водих Лила. И продължавам да водя. До сега все още потопявам се в дълбочина на знание, мъдрост, което се предава чрез това поле, чрез това древно ведическо знание, което се придава, защото лила е практика. Както ние знаем йога, да практикуваш асани, една аскеза за тялото, пранаяма, да осъзнаваш дишането си, да променяш енергии. Така и лила е практика от ведическо знание, индийска култура, за да можеш да практикуваш своята осъзнатостта и да свържа със своята душа. Това е практика. Затова всеки път, когато водя лила, играя лила, говоря за лила, за мен това е една практика. И за всеки един, който е свързан с това поле. От тази година аз вече обучавам хора да водят лила на български язик. И така. Това малко за мен да знаете моят опит, примерно да разбирате защо, а, как е случило с мен, как започнах да водя Лила. Това. Вени, искаш ли да ми задаваш въпроси, които ни Да. обсъждаме? А, каква е основната цел на играта в Рил? Това изглежда много прост въпрос, но доста дълбок, защото за всеки един играч а, така просто казано да получи едно съобщение.
за който беше повикан от полета на Лила. И за всеки един това съобщение може да бъде много кратко, както едно разбиране за своята природа, уникална природа, да си спомни кой съм аз, коя съм аз. За друг човек да си намери истинско желание, да си зарежда с това желание и започна да живее и да реализира това желание. За други хора всичко в комплекса. Колкото повече водя Лила, толкова повече разбирам, че кое е съобщение, всеки път съобщение за човека, за различни сфери на деятелност. Аз водих Лила и за бизнесмени и пак има отговори за тях. Почти нищо, никакво физическо знание не мога да им предам. Те не искат, но пак те намират начини как да могат да подобрят бизнес, защото няма значение какво. Лила дава целта на Лила да придаде един дълбок принцип на мироздание, защото ние сме микрокосмос, а макрокосмос има същите принципи. Един важен принцип, който можем да прилагаме в живота, за да можем да постигнем нашите цели, желания, да подобрим живота, да усещам повече щастие. Нали, Асетома Садгамая от тъмнина към светлина, от материя към по-тонкото, по-такова фино усещане за живота. Ако съм отговорила на въпрос. Да, много добре. Аз сега искам да дам думата и на всички останали и те да зададат своите въпроси. Те си мълчат, значи аз ще ги повиквам. И Яна, тук имаме две Яни. Айде да започнем с Яна Енчевска. Янче, питай. Трябва да си включиш микрофона, да натиснеш копче, да пуснеш микрофона. Нещо не става, май. Нищо, другата Яна. Яна, пускай микрофона. Пуснах ли го? Въпрос. Ето Яна пусна. Да. Привет! Чувам ли се? Да, сега се чуваш. Аз сега наскоро ме чух за тази игра и много така ми стана интересно и съм чула, че може да продължи много часове. По 8 часа, 6, 8, 10 часа, да се спре, после пак да се продължи във времето. Как се преценява кога да се спре тази игра? И колко човека най-много могат да играят? Най-дългата игра на моят опит беше 14 часа наред. И първо искам да кажа, че наистина не е лесен опит, но най-важното правило, което всеки един водач на Лила трябва да следва е всяка начата игра трябва да е завършена. Какво означава да е завършена? Играч трябва да завърши своят ход според числа на Зара на поле 68. Може да го подмине или да не го стигне и за това игра не спира. Само на поле 68. И защото има много змии, които могат пак да ти дърпат надолу, затова процес не се спира. Може да не се спира часове. Средно, ако играят група, поне 4 часа върви цялата игра за всеки един играч. Максимално аз казах 14 часа беше при мен, но чух за повече от моят учител. И първо искам да кажа, че наистина процес не е лесен, защото процес е трансформационен, че ние по принцип държим непрекъсно нашето внимание на въпроси, отговори, на нашето движение на поле, на въпроси на други играчи, защото полето ни свързва и спомням си някакви истории, които ни помагат да получим този принцип, нали, за който аз говорих за целта на игра. Процес не е лесен като цяло, доста пречистваш и наистина може да вземе часове.
И просто знам едно. Аз видях, че когато човек не излиза, значи още нещо не е получил. Или тези знания, които той е получил, той не е готов да действа. И Лила може да държи човек да практикува. Има една змия, най-дългата змия, нулиране, така наричам нея, когато създаваш нови нейронни връзки. Всичко, което получил в Лила, имаш възможност да практикуваш. Да. И просто много важно да доверяваш на поле. Аз точно го разбрах по време на най-дългата игра, защото човек, играч, тя много бързала в живота. Много. И това ни беше в нейното поле на разбиране защо няма наслаждение, наслада на живота. И точно чрез тази най-дългата игра тя го разбрала, но аз не е казала нищо. Тя го разбрала, тя го усетила, тя го преживяла. И в момента човек живее много бавен и щастлив живот. Разбира се, че ситуация се повтаря, нали, ние уроци, нали, има контролни тестове и така, но просто 14 часа бяха необходими за нея да получи това най-дългото, най-важното съобщение. Просто доверие към поле. Не е излязъл, значи има още нещо, има ценно нещо за теб. С едно имаш разговор със своят учител и той има само сега. Само сега имаш възможност да получиш този отговор. Добре, и смятам, че това съобщение се отнася за сега, за този период от живота на човек, така ли? Точно така, защото ние играем Лила не е случайно сега в тези обстоятелства, тези хора, които са с нас в поле. И затова хора играят Лила няколко пъти през живота. Монаци въобще играеха Лила всеки ден, за да могат да разбират повече, да практикуват това. Да, Лила свързана с точката, в която играеш в живота. И всички отговори са точно тук в поле сега, свързани с ситуация, събития на живота на играча. Тази игра може ли по някакъв начин пък да навреди? Много добър въпрос и отговор в това какво е вреда, какво е полза. Кой дава тази преценка? Какво влагаш в това? Да? Това е въпрос. Какво за теб е вред и защо го наричаш така? Аз имам голямо доверие към поле и към тази практика от 2000 години повече. И че ако си тук и си избрала това да практикуваш, избрала си водач, може би вече си готова, нали? Така. Добре, Много хубав благодаря. отговор. Другата Яна Янчева. Имаш ли въпрос, Янче? Всъщност, здравейте. От Здравей. моя страна, моята съименичка така доста добре зададе въпросите и малко повече разбрах всъщност за играта, тъй като аз до сега не съм я играла. Но това, което чувам до тук, мисля, че бих могла да разбера повече за себе си, всъщност нещата, които за момента ме интригуват така, за моя път, за моята същност. И всъщност това беше причината някакси така да се включа днес с вас тук. Както споменах, не съм я играла до сега, но мисля, че ще бъде много интересно и така нямам търпение вече. Чудесно. Ние ще имаме Благодаря ти. възможност малко за игра за Лила днес вече. Мгм. Асия, здравей, ти имаш ли въпрос? Радвам се да те видя. Здравейте и от мен. Аз въпроси нямам, само мога да споделя, че бях на един йога ретрит, един уикенд, който беше много пречистващ, беше много труден и беше много болезнен, но накрая си извадих едни поуки, които си ги повтарям вече няколко месеца и беше много полезен за мен. Така че се надявам, нищо не знам за играта, това да бъде нещо подобно. Нямам никаква представа, но така си го представям. Добре, благодаря ти. Да.
Нати, Наталия? Здрасти, Вени. Здравей, Лина. Ние с теб не сме се виждали от ретрита миналата година на Бали, където се Точно така. запознахме. За мен беше много трансформационен този ретрит и в положителна посока, определено. И понеже прочетах, че играта Лила също е трансформационна и ти го каза преди малко, това проявих желание. Аз до сега не съм играла на тази игра. И всъщност не мога много да си обясня, но може би тя прилича на настолната игра Стълбички и змии или нещо от този род. Хвърляме зарчето и се придвижваме на горни нива, но какво във всяка една клетка, във всяко едно поле има някакво универсално значение, което всеки сам за себе си спрямо отговора ли го интерпретира или как точно се случва самото придвижване по платното. Мгм. Много ми е интересно, че колко много отговор вече има в точен въпрос, който вече е създаден и готов. Да, тази игра, детска игра Змии и стълби, тя е взета от Лила от Индия и започнала, и те са взели само механика на игра, механиката, но практика, тя точно състои в значение на всяко едно поле, които според зарове ни спираме. Например, хвърляш четвърка и тръгваш на 4 стъпки напред по полето. И така, се оказваш, например, в поле нищо. 13-то поле. Това е едно състояние. Всяко едно поле е вътрешно състояние на човека, който той преминава през живота си. Едно временно състояние. И по някакъв начин, чрез това поле, Лила ти напомня за това състояние в твоят живот. Никой от теб повече не знае защо Лила ти привлича внимание към това състояние сега, според твоето намерение и твоят въпрос, защото когато аз водя Лила, аз каня играчи всеки път да насочват енергия на нещо. Не просто хвърлят зара, къде да падне. Има едно намерение, един въпрос, за това ако ние не сме насочили внимание, имаме възможност да получим отговор по-точен. И ние вече, и ти спираш на поле, например, играчът спира не ти, на поле 13 и ние започваме да говорим за това поле. Аз действам по различен начин, както усещам. Много често виждам, че хора вече сами знаят отговор защо там и оттам тръгва новия въпрос или има един блокаж, който беше там и той се пуска, нали, има свобода и започва да тече енергия. По Лила виждаш как наистина се освобождава енергия, която беше затворена в ситуация в миналото или в някакъв повтарящ сценарий. И чрез, говорейки за едно вътрешно състояние от 1 до 72 полета на Лила, ние по принцип можем да разбираме защо и как можем да подобрим живота си, да постигнем своите цели. Ако не съм ти отговорила на въпроса, кажи ми. Не, много ти благодаря. Много изчерпателен беше. Горе-долу придобих представа, но разбира се, човек трябва да опита и самата игра, за да вече напълно да е наясно. Благодаря ти много. Благодаря, Нати. Ива Фикова? Имаш ли въпроси, Иве? Чувам или не? Да. Чуваш се, да. Да. Ами аз имам един въпрос, понеже, нали, доколкото сега много нашумя играта и разбирам, че тя е нещо като бордова игра, да се каже. И в този контекст ми е любопитно какво представлява обучението на водещи на играта, тъй като, примерно, правилата да се научат, да кажем, един ден, но цяло обучение, това ми е любопитно на мен. Добър въпрос. Ще отговоря, защото по принцип пак е свързано с самата практика на Лила. Аз
започнах да водя Лила без да обучавам, без да преминам никакво обучение, защото всеки един от нас носи в себе си опит, мъдрост, който е постигнал чрез своят жизненен път. И със сигурност може да придаде на поне един човек тази мъдрост, отговор чрез своят опит. Да, има правила, които са написани в книгата на Харис Джохари. Тя е в свободен достъп в интернет и това е разбрано. Първото, което е важно, е опит, който аз имам както водач на Лила. Аз мога да придам точно, нали, различни ситуации, особено трудно да човек да си ради в Лила. Защото игра започва, когато играч хвърля шестица на Зара. И този процес е пак част от Лила и свързан с търсене на своето истинско желание или своят истинския страх, който пак е част от желание. И тук процес малко, нали, никой не разказва за това. Никой не разказва за значение на Зара. Има ли връзка с поле? Никой не разказва за определени ситуации и по време на обучение ние се събираме на живо и направо играем Лила все едно. И пак това поле от водачи, които са в курса, пак е поле на Лила. По време на първия поток просто толкова хора имаше същите ситуации по време на курса и те си помагали една на друга. Имаше само един мъж в поле. 16 човека я преминават същите жизнени ситуации и събития. По същия начин, както когато хора играят Лила в група, пак има доста ситуации, които са свързват ни. Вярвам, че за всеки един, който преминава всяко едно трансформационно обучение, има вътрешна трансформация. Бих казала с прости думи, че това обучение е за личната трансформация. Как водач може да се подобри себе си, работи със себе си. Само това. И този курс, да, ние говорим за полето на Лила, гледаме на полето на Лила, но всеки един от нас работи със своята вътрешна трансформация чрез полето на водачи и на други хора с нас. Благодаря много. И аз ти благодаря. Боряна, здравей! Имаш ли въпрос? Здрасти. Здрасти. Нямам въпроси, защото аз за първи път чувам за тази игра. И всичко, което разказвате за нея, ми е интересно. Чудесно. Така че съм скоро любопитна. Да. Благодаря ти много. Ани? Здравейте! Здравей, Ани. Извинявам се, че съм без камера. Не познавам играта от всичко това, което чух. Приемам играта като инструмент за връзка с подсъзнанието. Права ли съм в тези предположения? Да. Подсъзнание, свърхсъзнание, съзнателността си работи Лила. Благодаря. И аз благодаря. Милена, нещо става микрофония. Здравейте, дали ме чувате? Чуваме. Аз исках да попитам дали всеки може да играе тази игра. Има ли някакво ограничение, или което трябва? Имаме AirPlay и може би няколко пъти. Това имаме ехо. Или само аз имам. Добре. Аз водих Лила и за малки деца. И просто уникално как те имат възможност да живеят и да
говорят лесно и родители да ги чуват. Едно време и в коучинг, например, човек трябва да е психологически. Има микрофония линка, извинявай, че те прекъсвам. Може би всички да си спрем микрофоните. Добре, аз сега спрях всички микрофони. Yes. И аз ще повторя за всеки случай, за да има. Казах, че според възрастта няма ограничения. Ако има желание, човек може да играе. За деца, също съм водила Лила, но това беше Лила за деца с родители. И беше просто уникално как децата казват своите желания и как родители имат възможност да видят от друга гледна точка. Само бих казала, че хора, които взимат някакви психотропни вещества, наркомани, тази игра е игра на осъзнатостта. И всяко едно затуманеност на умът, нещо, което вече замърсява процеса. И хора, които имат заболяване, психологически заболяване, защото аз не бих взела на себе си тази отговорност, защото ние работиме с подсъзнание, свръхсъзнание, осъзнатостта и аз като водач, което държа поле, мога да държа го само ако знам, че човек ми възприема адекватно. Според логиката по някакъв начин. Но въпросът е много интересен, за първи път да чувам. Благодаря. И аз благодаря. Ния, ти имаш ли въпрос? Здравей, Вени, здравейте. Аз ти споделих, че мен Лила нещо ме преследва. Никога не съм играла, обаче непрекъснато ми излиза Лила и сега като излезе и това събитие, даже тук съм в колата, така че се извинявам, че не съм с камера, но да. Мен беше интересно, че всъщност четох за историята на Лила и че така има някаква идея, че може би няколко риши са се събрали и се разписали пътя за личностно развитие, че всъщност те се играли, събирайки се всяка седмица, хвърляйки зарчетата поведнъж. И в този ред на мисли това най-вероятно е някакъв процес, който, както и някой преди мен каза, може да е много дълъг. Да ти кажа, че си играва 14 часа, но то всъщност не може ли... един от пътите, в които Лила ми попадна, беше на човек, който е играл играта няколко месеца. И това ми стана всъщност интересно, че то най-вероятно се развива, разкриват се различни неща. Тоест, каква е разликата между това игране наведнъж няколко часа и така да играеш 3 месеца, примерно, когато човек вече вероятно по-осъзнат и по-лесно може би работи с играта, не знам. Успях ли да бъда ясна или не точно? Да, аз разбрах въпроса. Тук започва някакъв ливень, просто дъжд. Надявам се, че можете да ми чувате. Да. Да, аз мога само да предположа защо игра взе толкова време. Може би човек играеше сам и има този начин да играеш игра. Аз я практикувах, само веднъж всеки ден хвърлих зара. Защото аз опитах се да разбирам как работи Лила тогава. Мога само да кажа, че водач, който ви води игра, той и неговият опит може да ви помогне да получите опит, за който вие сте дошли. Много рядко се случва, когато човек трябва да спира игра за днес и я продължи, например, на другия ден. Много рядко. И всеки път, когато ние излизаме от поле, всеки нови ден ние сме нови хора. И започнат процес, хубаво да е свършен точно в сега, момента сега.
просто за някакви изключения, когато човек наистина не може поради някои обстоятелства. Ако Лила започва за него, шестица е хвърлена, значи тук и сега има отговор за него. Просто знаех, например, от своят личен опит, че колкото по-малко имаше опит преди, толкова по-дълго бяха процеси на Лила. Защото аз сама още не знаех точно как работи. Опит ми помага да създам това по-силно поле, в което човек може да получи отговори, този опит, за който е дошъл точно към мен като водач. Но да пускам всичко в Лила. Наистина всичко е възможно. Но че има различни начини как да играеш тази игра. Да играеш всеки ден, само веднъж хвърляш зара, или хвърляш зара само веднъж на седмица, има и този начин. Какво ни измисли, нали? Човек измисли всичко ново всеки път и всичко има място. Ние сме творци. И всеки си избира. Просто въпрос колко е ценен опит. Той е различен опит и всеки сам може да дава някаква преценка. Това беше Лила за мен, който ми даваше много силно, групова Лила за един ден, или Лила, който аз играех сам с класическите полета, хвърлики зара само веднъж в седмица или веднъж на месец. Само опит ще ви покаже какво за вас е ценно. Но има този начин да играеш Лила. Тоест, всеки може да определи за себе си дали иска да играе сам, дали с водач, дали в група. Може ли да повториш? Извинявам се, не чух. Всеки определя за себе си кое е най-добре, дали да го играе сам, дали в група. Не е толкова стриктно правило как да се играе. Има само едно правило, което всяка започната игра трябва да е свършена и ние да спазваме механиката на игра. Всичко друго е избор. Човек, точно когато човек първо си избира време, кога да играе Лила, първият избор, воля, някакъв разговор със своята душа. Аз го искам сега. Лила ми преследва. Защо? Второ, избор водача. Избираш водач, който точно ние носим в себе си това знание, че моят водач не е моят водач, сега да играе Лила, не е сега да играе Лила в група или индивидуално, също е отговор, който всеки един играч трябва да си отговори сам. Лила е процес и той ще бъде по най-добър начин. Затова как аз действам, нали, да помогна на играч да може да избере, нали, индивидуална игра, групова игра. Аз просто мога да записвам аудиосъобщение и питам човека да затвори очи и да опита да усети какво за него е неговото, когато аз описвам индивидуален процес или групов процес. Тогава, не знам защо това ми е хрумва като асоциация, но всъщност Лила не става ли малко като с груповите семейни констелации? Има играем? в Лила. Просто в Лила има всичко. Просто аз виждам колко често идват хора към мен, които не се познават и все едно имат разговор майка, дъщеря, майка, сина, мъж, жена. Защото това е нещо, ако това е нещо, което човек трябва да преработи, няма значение Лила или да го наричаш констелация. Но в Лила има и констелация, които аз наблюдавам много често в процес, който водя. Дори само има човек, например водач и един играч, пак може да има констелация. Добре, благодаря. Мисля, че Оля остана само. Ако някой друг изпускам да си каже. Оля, ти имаш ли въпрос? Здравейте, нямам въпрос. Аз напълно непозната ми, така че очаквам да се запозная просто. Добре, чудесно. Благодаря ти. Линка? Да.
Ако искаш сега да малко игра, нали, тази игра няма да е същинската игра, Лила, но просто ако искат хората да се свържат по някакъв, макар и мъничък начин с полето. Мгм. Първо, че аз мисля, че игра по някакъв начин вече е във вашето поле, защото вие сте тук и игра за вас по някакъв начин е започната. Има желание, защото игра е свързана с едно желание. Желание да получиш опит. Кой опит за всеки един е нещо уникално. А как аз ви предлагам да поиграете, Лила? Да си формулирате един въпрос или желание. Може да не го казвате на глас, но поне да го запишете, защото форма ни помага после да намерим по-точен отговор. Либо добре се концентрирате и казвате цифра от 1 до 72. Аз дори не знам вашият въпрос, просто ще разказвам за това поле. И просто ще ви попитам да давате малко повече пространство, че не, може би въпрос не е сега, не е така да ви хрумне, това е, но просто да давате пространство, време да получите отговор на този въпрос. Който иска първия, може да включи микрофона или в чат, както е удобно, да каже цифра, число от 1 до 72. Предлагам да пак поред, защото иначе ще стане, може да стане така объркване. Да. Нека да е по същия начин, Яна. Да. Не знам дали ще спазя реда, но ще се опитам. Моето число е 52. 52? Да. Добре. Това е една змия. Се казва химса. Се превежда насилие. Насилие е когато няма свобода на воля. Насилие може да бъде външно над един друг човек или вършено над нас, ние и външния свят. Или насилие, което се случва вътрешно. Аз го искам, но не се позволявам това по някакъв начин. И въпрос е тук, има ли в твоят живот място на насилие? И насилие не е задължително свързано с някакво физическо действие. Това може би едно разбиране, което човек вече носи в себе си и иска да сподели с най-близките хора, те да бъдат по-щастливи. Но човек още не е готов. И да дадеш пространство на друг човек, да поиска го това и да го вземе, голяма практика на ахимса. Не е насилие. Вау. Много ме замисли. Не очаквах. Дай му пространство. Много интересно. Вау. Той трябва да се обърна от насилието, да го обърна към ахимса, нали така? Точно така, да. От химса към ахимс. Да. Във всички... Това може да бъде и вътрешно. Нали говорим и за вътрешно насилие, нещо, което не си позволяваме. Абсолютно. И по принцип външно започва с вътрешно всеки път. То се проявява и с външни симптоми. Да. Тоест трябва да слушаме тялото си. Само ти имаш този отговор и дай му време да ти покаже истина.
Мгм. И в йога има принципа яма ни яма и ахимса е принцип в йога, част яма. Там много подробно се разказва как този принцип може да започнеш да практикуваш в живота на всички нива, от физическото тяло до душата. Мгм. Благодаря. Благодаря, Янче. Другата Яна? Благодаря. Моето число, което избрах, е 9. Емоции. Там, емоции е енергия, motion, движение на енергия в цяло. Емоции си представляват движение на енергия в цяло, който ни води, който нещо ни показва. И тук има две неща, които са важни да си отговори човек. Първо е колко аз позволявам на себе си да чувствам емоции. И второ, аз позволявам на тях те да си проявяват, защото енергия, както започва да се движи, да й позволиш да излезе по най-хармоничен начин. И въпрос е, два въпроса. Да? Първо, позволявам на себе си. Много често гневът, да, много ни го затваряме, в живота ни се позволяваме. Колко си позволяваме да го усещаме и как с него можем да работим по най-хармоничен начин за нас. Може би не само гняв, нали, и положителни емоции. Всичко има просто, нали, има амплитуда, в коя посока е въпрос просто на вътрешно, субективно усещане за това. Добре, благодаря. Всяко една емоция има място да съществува, да ни води. Асия, мисля, че си ти след това. Ако объркам нещо, простете, но така или иначе всички ще си зададат въпроса. Моето число е 8. 8. Неудовлетвореността. Мацара. Това е едно много уникално състояние, заложено във всяка една от нас. Ние се стремим към нещо безлимитно, безгранично. И за да си продължим по пътя, това качество е заложено във всеки един от нас. Само, че всяко едно състояние вътрешно няма лошо. Това е един потенциал, един инструмент, който ние само можем да го интерпретираме. Нещо, което неудовлетвореността ни помага да си развиваме, да си движиме. Не е приятно да си неудовлетворен и затова това състояние е все едно една мотивация към промяна. И тук хубаво да си отговори човек точно в кои сфери на живота ни съм удовлетворена. И мога ли да направя нещо, за да не съм в това състояние, защото доста хора живеят в това състояние години и не се движат. Това е едно мотивационно, енергийно състояние, което всеки път пак ни води да вървим напред. Кой беше след това? Мисля, че беше Боряна ти? Или бъркам, или Наталия беше. Наталия, айде ти, Нати. Ами аз даже преди да си формулирам точно въпроса, ми изникна едно число, така че няма как да го подмина и казвам 36. То въпросът ми е малко философски. Има доста нюанси, така че 36. Ще видим какво би могло да означава. Това е много интересно, защото 36 е свача, значи яснота.
Това е едно чисто възприемане на неща, без да има някаква вътрешна промяна, нашата интерпретация, нашите установки, вярване в живота. Яснота е състояние, когато ние все едно пропускаме светлина по същия начин. Приемаме нея и я отпускаме по същия начин. Яснота. Но това състояние се постига с вътрешна работа. Да, просто дума яснота, състояние на яснота. Как ти влизаш в това състояние? Какво за теб е това състояние? Колко често ти води това състояние? Колко често го ползваш в живота? Добре, много ти благодаря. Има доста да помисля върху това, но съм доволна от моментното си състояние. Благодаря. И сега Боряна. И моето число дойде преди да съм съвсем готова с въпроса. И то е 34. Интересно, че когато аз просто го свързвам с начин, по който можеш да хвърляш зарък, че понякога нямаш въпрос и все едно доверяваш на Лила да ти даде някои насоки. Нали? Аз доверявам, получавам съобщение, нали, каквото е. И когато човек ми казва, че има число преди да помисли нещо, все едно свързвам с точно този момент на игра. 34 е раса лока. Аз малко за всеки случай признавам се, подгледвам на поле, е вкусът. И аз просто искам да те попитам, кажи, Боряна ли беше? Да. Какво за теб означава вкусът в живота? Ами доста неща. Аз исках да ти кажа, че бях си го намислила въпроса, но не бях приключила с писането още, когато се появи числото. Така че си имам тема, която ме вълнува. Но вкусът, не знам, може би бил го приравнила към есенцията на живота. Тоест не само вкуса като влечение към храна, и като музика, която харесвам, като начин, по който искам да се чувствам, комплекс от неща. Това е едно не е само мирис, нали, който ни по някакъв начин ни дава някаква преценка. Това вече сме в един танц на взаимодействие с нещо от външния свят. И затова усещаме вкусът ни е вкусно. Има такава израз на руски език, на мен искам да ми е вкусно да живея. И това не е свързано само с храна или с мирис, или с нещо, което слагаме в уста. А това е свързано с някакво дълбоко взаимодействие с живота. Такъв обмен, дълбок обмен с живота. Просто аз пак не мога да ти дам отговор. Само всеки един от вас има отговор и може да получи него. Аз си отговорих, благодаря ти. Благодаря. Ася? Ася вече получила отговор. Добре, извинявай. Ива Фикова? Да, моето число е 55. О, змия! И тази змия се казва Ахамкара. И това е един контрол. Едно ограничение във форма. Често хора искат да имат контрол над ситуация и се измислят определен план и начин, по който ситуация и резултат трябва да изглежда. И това ограничение ни дава възможност да се насладим на цялостна истинска картина, която е дадена за нас. И това е някакво взаимоотношение аз, контрол и доверие.
нали, този баланс в живота между контрол и доверие. Ива? Благодаря. Или? Сигурно, да, ще помисля. И също, нали, тази змия, ще ви дам допълнително малко, защото така го усещам. Опашката на змия, свързана с гневът. Когато гневът какво е? Тя е много силна енергия, която ни се дава, за да можем да променим нещо. Само, че да променим нещо външно е един начин. Да си изградим границите с хора. Или да променим нещо вътре, защото по някакъв начин нашето виждане на ситуация е доста ограничена и ни дава да си развиваме. И този гняв да ни помогне да започне вътрешна трансформация. И тук е много важен навик да определиш този гняв сега точно за какво? За външно нещо или за вътрешно? И го практикуваме цял живот. Да, много интересно. Благодаря много. Да. Ани? Здравейте, моето число е 70. 70. Аха, намерихме. Кой беше Сатва? Сатва. Това е гуна, която символизира благост, светлина, истина. Определена форма на вътрешно състояние на лекота, на святост, която е хубаво да се стремим към нея, но също тя има и друга страна, която ни спира да получаваме опит. Често тук, понякога хора тук не си позволяват да правят грешки, защото на тях е много по-удобно да останат в това състояние на безгрешност, перфекционизъм. И Сатва гуна, тя е приятна, но тя ни спира да се развиваме и да получаваме опит, защото без да правиш грешки не можеш да си научиш и да си позволиш да правиш грешки. Още има такава доста, аз много се свързвам с тази фраза, че да бъдеш добра не значи да бъдеш себе си. Да бъдеш добра за всички не значи да бъдеш себе си. Не означава да бъдеш себе си. Благодаря. Милена? На мен ми дойдоха две числа на ум. Интересното е, че едното вече го споменаха 36, а затова ще питам за 47. Окей. Това, добре, 47 е Сарасвати, един потенциал. Една дарба, един потенциал на сила, само че как човек ще го прилага, той може да стане или дарба, или да стане пречка в живота. Сарасвати е потенциал. Има сила, има енергия заложена в теб, но как ще го ползваш е твоят избор. Нали, имаме нож и някой човек може да си нареже нещо и да си изгради къща, например, или може да убие друг. И потенциал е нещо, някаква даденост, но само човек избира как да го развива и как да го прилага в живота. Благодаря. Ния? Аз имам 4 числа, но ще кажа само едно. Много интересно е, че всички числа преди това се едно допълват.
извадят едно и мои теми от нещата. Не знам с другите дали е така, но с теми, над които съм работила и още трябва да работя и явно така си работи груповата работа. Моето число е 27. 27. Това е стрела. Се казва висша цел. Това е едно нещо, което ни зарежда и ни мотивира да ставаме всеки ден сутринта и да полагаме усилия, да продължаваме да вървим напред. Тази цел може да си променя форма, но не се променя силата на движение. Всеки път, свързвайки се с тази цел, някаква визия за това, каквото ние искаме и как го искаме, направо ни дава много енергия. И затова тя е стрела. И тя ни изпраща към реализация, към гърдената чакра. Защото истинска цел е свързана с нашата уникална проява в живота. Коя е твоята цел? Какво Да намеря. Да я намеря. Всъщност въпросът ми беше да я намеря. И затова ми е малко смешно, че това число изпада. Това ми е въпроса. Според мен гърлената чакра си е отговор. Какво? Според мен гърлена чакра си е отговор. Аз там имам много често блокажи, ти знаеш, там непрекъснато ми пада гласа. То просто е абсурдно. Има нещо там. Да. Добре, благодаря Ния. Оли? Моето число е 22. 22. 22 е централната стрела на Лила, се казва Дхарма. И тя, Дхарма, значи наша уникална природа, наша данност, наши дарби и пороци, с които ние идваме тук. И все едно да познаваме себе си и нашата сянка и нашата светлина и даваме възможност това да си проявява, да тече в живота, е стрела, която ни носи на много високо ниво на разбиране. Защо сме тук и какво е време да правим тук в живота. Коя е твоята природа? Тук е въпрос. Коя си ти? Какво носиш уникално в този свят от тебе си? И когато го постигна, едва ли не, вече се пускам все едно по течението. Да, точно така, защото тази стрела и тя е течение. Много интересно, благодаря. Остана ли някой, който не каза? Извинявай, Линка, прекъсна. Просто да, сега още малко ще кажа, докато си намери следващия. Вие разбирате, че всичко е свързано в Лил. Тя е просто за вашата същност и вашето желание, енергия, която непрекъсно се пада или се повдига. И ние все едно танцуваме този енергиен танец тук в живота. Просто за всеки един той може да получи съобщение по различен начин, чрез някакъв лош урок, чрез някакво непрекъсно гледане към наталната карма. Карма по принцип е свързана с наталната ни карта, нали? Данността, полета на чудеса, които ние носим в себе си. И тя пак едно нещо разширяващо. Ние не можем веднъж така, това съм аз и така. Не, още там, това е само краят, върха на айсберга. Айсберг е много голям. Цялата сила, енергия, потенциал се разхвати, за които говорихме. Просто не можеш да го стигнеш, докато не се проявяваш въобще. Не проявяваш цялата си природа. Все едно си затворила нещо, което си ти, но не си го проявяваш, не се позволяваш, не следваш. Там също е енергия за теб, за живота. Аз мисля, че няма повече хора. Някой, ако съм го пропуснала да си каже. И моя въпрос е, може да се играе Лила, доколкото знам, онлайн, нали?
Да, може да се игра. вариант. И затова мога да предложа на всеки, който има интерес, може да пуснем, Лина ще каже кога е удобно и може да пусне игра, да каже условия или може допълнително да ги съобщиме в интернет. Така че който иска може да направи една истинска дълга игра, Лила, за самопознание. Да. Ако вие го усещате и имате доверие към мен, към преподач с моят български, Лила работи онлайн, защото това е вътрешен процес. Както сега вие малко го докоснахте, имате посъд на този процес. Сега в момента има обмен, има енергия. Вие го усетили и няма значение, ние сме в едно пространство или сме на различни краища. Ако ние държим нашето внимание на едно и същото и сме честни и се проявяваме, процес на Лила, той не е избежен. Както аз виждам, видях, че хора дори, които не са в игра, както вие сега гледахте, че някой задава въпрос, получава отговор, вие също получавате, защото поле работи за всеки един от нас. И да има хора, които играят Лила и хора, които също наблюдават. Защото в поле на Лила, по време на игра, също има силна трансформация. Да, аз като го виждам да има играчи и да има хора, които могат да наблюдават, ако още не усещат доверие или не са готови, или просто по този начин искат да взаимодействат с Лила. Добре, аз предлагам да говорим с теб за дати, за часове и да пуснем варианти, но това допълнително просто ще го напиша в Фейсбук, така че всички ще могат да го видят. И ако искат да се запишат за игра. Добре, имате ли нещо да кажете допълнително, за да можем да приключим? Има ли някой нещо да каже, да зададе последен въпрос? Аз искам да кажа на Лина, че български е достатъчно добър, за да я разбираме добре. Благодаря. Да не се притеснява. Благодаря. Добре, благодаря ви и на Лина много благодаря за това представяне и за всичко, което ни разказа. И може да очаквате в Фейсбук, ние с нея ще се разберем за дати, за часове, в които може да се включите евентуално в една истинска пълна игра, Лила. Благодаря. Добре, и аз ви благодаря и Благодаря. И аз ти до благодаря, скоро. Лени. Благодаря До много. нови срещи. Благодаря, чао. Благодаря и от мен. Чао! Благодаря.